какво? Здравейте! Аз реших да използвам възможността на User Group срещата да представя една презентация, която си правя много пътесна на отрязка. Темата на презентацията са open source дистрибуции, GNU/Linux дистрибуции за автомобилния сектор. Съвсем в началото трябва да направя две уточнения. Първото е, че тези дистрибуции са по-скоро индустриални и за голямо съжаление, въпреки че почти всеки човек се интересува как може това нещо да си го сложи в колата. За съжаление, на този етап няма лесен шанс това да се сложи в колата. По-скоро големият автомобил производители го разработват, така че да могат те по-лесно да си произвеждат превозните средства и да слагат това нещо. Второто нещо е, че слайдът са на английски, тъй като по принцип е work in progress презентация за едно друго събитие. Темите, които ще разгледаме, са Auto-Multi-Grade Linux, Genie Development Platform, общите неща между тях, както разбира се и разликите, които съществуват. И в края на презентацията ще стане дума как всеки един човек може да се включи в разработването на тези Linux дистрибуции. Бързам да уточня, че това не са единствените open source Linux дистрибуции за автомобили. Има много такива базирани на Debian, на такива, които се билдат с Yocto Project и OpenBD, както си тези двете. Но аз се фокусирам върху тези специално, защото ги познавам относително добре и към двете имам upstream contributions. Ще започна първо с Auto-Multi-Grade Linux. Колко от вас са чували за него? Виждам, че малко хора са запознати с него. Auto-Multi-Grade Linux като марка и като име е на собственост на Linux фондацията. Тя се грижи за неговото развитие. Зад него седат много компании, които наливат пари, за да може проекта да се развива във времето. Целта е да се направи In-Vehicle Infotainment система. Това означава система за мултимедийна система, за да дава новини и мултимедийно съдържание на пътниците в превозно средство. Тъй като през годините интересът към автомобилите, към така наречените свързани автомобили се увеличава, напоследък се говори за вкарване на допълнителни компоненти, като автономно управление на превозни средства, но за момента проекта всъщност продължава да се фокусира основно върху IDI системи. Базиране на Yocto Project и Open Embedded. Запознати ли сте с Yocto? Ние с Радо бяхме правили преди почти 2 години на OpenFest презентация, която беше с повече детайли за Yocto. Но съвсем накратко да обобща. Yocto Project е пак наименование проект, който е по шапката на Linux Foundation. Чрез Open Embedded и DeepBake Yocto предоставя една базова платформа, която се нарича POKI, и чрез нея може човек да си билдне специфична Linux дистрибуция за вградени устройства. До голяма част проблемите, които се срещат при изграждането на Linux дистрибуции за вградени устройства, са много подобни на проблемите, които Мариан обясни в предната лекция, с специфичните версии на софтуера, които трябва да се включат, интеграцията между тях, взаимовръзките между пакетите, избора на пакетна система, начина на апдейтване. И в света на градените устройства Yocto и OpenEmbedded са едно от решенията, които се използват много масово. Разбира се, това не са единствените решения или други решения, но в случай от двете дистрибуции, които ще бъдат разгледани в тази презентация, се използва Yocto тоже. Тъй като и AGL и Genie Development Platform са проекти, които са индустриални, за тях седат най-вече големи компании. Има и доброволци, но основно са компании. Това е списъка от членове на AGL, които по един или друг начин са свързани в разработването на проекта. Предполагам, че ще представлява интерес да видите кои компании мислят да внедрят AGL в автомобилите си. Най-вече са японски производители, Mazda, Suzuki, Toyota, Honda. Тук са и множество други по-малки компании, които също са свързани с проекта. Всъщност и аз така се занимавам с проекта, тъй като работя за компанията Consult Group, като част от работата, която вършим, са
е свързано с проектите Agile и Jelly Development Platform. AGL е относително нов проект, от 2 години се развива активно. Има няколко компании, които пишат основно софтуера и няколко човека от Linux Foundation, които съблюдават процеса и са на идейни, съответно те се грижат за това, ако някой пусне патч, той да бъде разгледан, одобрен или отхвърлен. Това са малка част от контрибюторите, тъй като проекта набира ускорение, все повече хора продължават да контрибютват към него. В този слайд съм се опитал да покажа технологиите, които, основните технологии, които изграждат тази Linux дистрибуция. Разбира се, това е малка част от тях, но тук искам малко по-подробно да опиша какви са специфичните неща и някои, които са технологии, които се открояват и не се срещат в други проекти. Разбира се, има Linux kernel, в зависимост от устройствата, които се поддържат, Linux kernel и bootloader могат да са както mainline, така и някаква версия, която е за специфична покладка. Това е в този случай bootloader и Linux kernel, като така наречените port support package слоеве, които са съвместими с хардуера, който се поддържа. Чухме защо не трябва да се ползва System Dev сервери, какви са удобствата, но AGL е една от системите, която използва System Dev. Предимството на нулево дистрибуцията за този сектор е, че те трябва да се съобразяват с голямо наследство. На този етап все още няма автомобили на пазара с AGL, съответно няма с какво да има обратна съвместимост и затова тук можем да видим доста нови технологии. Към тези нови технологии причисляваме System Dev, въпреки че вече System Dev не е чак толкова нова технология. На практика почти всички масови дистрибуции за десктоп машини преминаха на System Dev последните години. Особеното на AGL е, че по дизайн от самото начало тя има много специфичен модел за осигуряване на сигурност. Чрез технологиите, които са SMAC, това е част от Linux kernel, трябва да прибилдване на Linux kernel за AGL като дистрибуция, трябва да сте сигурни, че в тези конфига са пусат всички опции за SMAC. Синара е проект, който се грижи за осигуряване на първо за SMAC. SMAC се използва, за да осигури изолация на приложенията още на ниво kernel, докато Синара е друг open source проект, който се използва и от Tizen. Tizen и AGL имат много общо помежду си, затова голяма част от технологиите са между тях са общи. Но трябва да кажем, че както и security модела, но е важно да отбележим, че освен Tizen и AGL, други дистрибуции няма този security модел, така че това може да е както плюс, така и минус. Синара е проект, който в момента се разработва най-вече от Samsung, използва се в тяхните Tizen устройства и се грижи за разпределянето на привилегии на достъп на приложения до определени ресурси. Application Framework е нещо изключително специфично за AGL и това вече представлява което малко побежащо според мен, защото то не е фреймворк в истинския смисъл на Application Development Framework, както са Qt или EFL, а става дума за механизъм, който е осигурява допълнителна интеграция между приложенията, които разработчиците пишат, с платформата. Има, разбира се, DBus. В DBus има специфични пачове, за да може да се осигури този security модел. След това, на по-високо ниво, си позволи да включа SOTA клиента и OS3, просто защото аз се занимавам с него. Това пък е софтуерен механизъм, който позволява да се извършват автоматизирани апдейти по въздух. Wayland, чули ли сте за Wayland? Колко от вас са ползвали да бъдат? Wayland от вече доста години, аз бях гимназия, почнах да го правя и беше обявен за наследника на X11, който бързо ще замени X11, ще направи доста по-добър перформанс. Както можеш да се досетите, аз преди доста години бях гимназия, тогава ми така... Абе, така е за какво. Може би 15-ти на години. И Wayland все още е в процес на разработка. Наистина има по-добра производителност, колкото X11, тъй като X11 е нещо, което съществува от може би 30 години и съответно имаме доста обратна съвместимост, която трябва да влачим с тези години. Но проблема с Wayland е, че
приложенията, които са написани за Higgs 11, не могат да тръгнат директно на Wayland. Трябва да има адаптация, за това има един продукт, който е X-Wayland, който е за десктоп. И по принцип Wayland е в от началото си е запланован като реплейсмент на, като замяна на Higgs 11 за десктоп компютри. Но се оказва, че в сектори с градени устройства, които те първа сега имат пик и започват да навлизат на пазара, като например телевизори, както и в автомобилния сектор, Wayland е добро решение, тъй като той дава добра производителност, в същото време за този тип устройства няма съществуващи приложения, с които да трябва човек да се съобразява. И затова Wayland е не само в AGL, но и в другата дистрибуция, която ще разгледаме, Genie Development Platform, е основен компонент. Също така, както вече споменах, още една от фирмите точки с Tizen е Wayland, тъй като Tizen, новите версии на Tizen използват Wayland, и ако си купите Samsung телевизор с Tizen, то той ще бъде с Wayland. Wayland е графичният протокол, който показва как да бъдат управлявани прозорците. Но не може да излезе нещо на екрана, чисто визуално, и е необходим така наречения композитор, който в случая е Wayland. Wayland е референтна имплементация на композитор, който се използва с Wayland протокола. И на този етап AGL използва него. Възможно е в бъдеще с разрастване на проекта Wayland да бъде заменен с друг композитор, който да бъде също съвместим с Wayland. Най-отгоре на тази пирамида от софтуер идват приложенията, които се изобразяват на екрана и които потребителят вижда. За момента HMI интерфейс, това е Human Machine интерфейса, който трябва да бъде показан в превозните средства, е написан на QML. Има демо версия, която идва с платформа, така че всеки да може да инсталирайки платформата на дадено устройство, да може да си поиграе с нея и да види какво представлява. Но концепцията е, че производителите на автомобили ще пишат свои собствени интерфейси, които ще заменят съществуващите демо версии. Възможно е да си пишат приложение на HTML5 и има софтуер от типа на GStreamer, който служи за за пускане на мултимедално съдържание. В Yocto и OpenEmbedded софтуера е организиран в слоеве. Всеки един от тези слоеве, в смисъл на файлова система, тези слоеве представляват директории, в тези директории на файлове. Файловете представляват рецепти, имат разширение .bb файлове. Съвкупността от слоевете дава множество от рецепти, които рецепти, в зависимост от това как точно е организирана дистрибуцията, при билдване на цялата дистрибуция, BitBake, инструмент, който билдва дистрибуцията, има грижата да генерира пакети от всяка рецепта и тези пакети да се озоват в крайния binary file, който се инсталира на устройствата. В този смисъл Yocto решава проблема, който има реално да сни с най-различните версии между компонентите. И тъй като в градените устройства е много важно да има точните версии на компонентите, така че сумарно те да работят добре, Yocto решава този проблем доста оптимално. Това са всички слоеве, които са включени в AGL, като POKI е референтната дистрибуция на Yocto проекта. На всеки 6 месеца има нов релиз на POKI и затова всички дистрибуции, които са базирани на Yocto и използват POKI, на всеки 6 месеца е препоръчително, силно препоръчително да догонят релиза на POKI. Всички останали слоеве, които виждате и започват с мета AGL, са специфични за платформата и има допълнителни слоеве, като мета Intel IoT Security, от които идва част от нещата, които видяхте на предния слайд във връзка с специфичния модел на сигурност, който в момента бива имплементиран в AGL. MetaQ5 е необходим, за да бъдат билдвани приложенията, написани на Qt и на QML. А MetaPoint, някой сеща ли се откъде? Това е от Open Interconnectivity консорциума, които правят IoTivity. Това е една от платформите за Internet of Things, която се опитва в момента да се наложи и затова имаме морен девелопер от компаниите, които да разработват, които се опитват да вкарат всички дистрибуции, които евентуално биха били повързани с тях. Така изглежда AGL като
Това е скриншот, днес като сутринта го правих, затова е толкова на тебе да го правя. Тъй като не ми се занимаваше да правя скриншот на Уестън и да го копирам, просто се заснимах монитора на къща. За това така иска да. Това е истина. Да, работи. Това, което виждате, е началният екран на Altmoto Grade Linux. Ако вземете имидж на Altmoto Grade Linux, който е актуален, и го пуснете на, примерно, Raspberry Pi, в случая с скриншота от монитор вързан към Raspberry Pi, ще видите това. Това е списък от програми, които са предадени в демото. Всичко това е така нареченото демо quality, в смисъл. Изглежда добре, но не е готово за... Не е функционално. Да, не е функционално да се сложи в автомобилното пътя. Като програмист съм дължен да ви предупредя, но вече не е като съм маркетинг човек, ще да представя. Тие, ако имаш ли плащ, те си ли го сложиш това? Аз нямам кола. Знам, че това казах. Той мога да не имаш. Ами, мисля, че това е част от това. Ти се паняш кола. Седи на безопасно разстояние. Иначе това нещо беше направено декември месец, да изглежда по този начин. Това е новия изглед във връзка с Consumers Electronic Show в Лас Вегас, където имаше презентация на NGL. Както забелязвате, е в вертикален вариант е ориентиран дисплея. Предполагам, че се досещате откъде е. А, има ли хоризонтал? Не, NGL не. Сигурно повлияе от тезите. Сега, разбира се, тук това идеята е да бъде само демонстрация. Някоя компания реши да прави автомобил с AGL, тя ще иска да се диференцира от другите компании, съответно се очаква, че този юзер интерфейс ще бъде изцяло сменен. За хората, които биха желали да пробват AGL, най-лесният вариант според мен е да се пробва на Raspberry Pi. Поддържат се Raspberry Pi 2 и 3, като въпреки че версия 3 на Raspberry Pi с ARMv8 процесор, все още следваме пакетите за ARMv7, така че имайте го преди. От ARMv8 платките, които се поддържат, са платките на драго порт, които са с Qualcomm процесори. От гледна точка на индустрията, най-важни са устройствата с Renesas и Intel процесори. Renesas е японска компания, която се използва в множество от автомобилите и предоставя хардвер, който е Automotive Grade. AGL съвместим с Renesas втора генерация платки, които са... Интересното е, че Renesas платките винаги са ревнували на бит. И втората генерация е Porter. Значи Renesas Porter Port е съвместим с AGL, сега има и генерация, при която те първо се интегрира. Middleboard Max и Turbo са много интересни open source hardware платки, тъй като те са с Intel процесори, Intel Atom процесори. Произвеждат се от една фирма CircuitPro, доста мощни, приятни, open source hardware платки. AGL също върви и на тях. Почти на всякакви Intel устройства може да подкарате AGL. Ако го запишете на USB стик, можете да го бутнете на повечето модерните лаптопи. Новият продукт на Intel Joule също съвместим. Много вътрена платка, но се оказа, че е доста скъпа. Така че за мен лично, ако трябва да препоръчам на някой нещо да пробва бързо, номер едно се остава Raspberry Pi, тъй като е най-масовата платка и най-лесно се намира. В Пловдив на буквално 100 метра от тук може да отидете да го. Поддържа се и IMX 6 устройство. Втората дистрибуция, за която искам да ви представя, след това да направим малко сравнение на двете дистрибуции, се разработва от друг алианс, който се нарича Genie. Отново е open source проект за автомобилния сектор. Отново е базиран на Yocto и OpenV. Голяма част от компаниите, които инвестират в AGL, работят и по Genie. Все пак може да видите, че ако в AGL множеството от автомобилни компании, които в момента са активни са от Япония, то в Genie са по-скоро, има повече европейски компании. Всички тези лога съм взел от сайта на Genie. В тях има най-различни компании, които предоставят софтуер или хардуер за автомобили. Нека да погледнем отново кои са основните компоненти на Genie и да потърсим при тези разликите с AGL.
Отново имаме Linux kernel и System D, включително и bootloader, било то bootloader или нещо друго. Това отново зависи от специфичния board support package layer за хардуера, който се съпортва. Разбира се, голяма част от устройствата, на които върват AGR и Genie Developer Platform, са идентични и използват един и същи board support package. За System D няма да се спирам отново. Тук особеното е, че влиза този специфичен за AGL security механизъм, но за сметка на това пък има по-особени механизми за комуникация, които се наричат Common API и RVI. RVI е съкращение от Remote Vehicle Interaction. Идеята е да можете дистанционно да управлявате дадено превозно средство. За да може да работи Common API, е необходимо да се направят няколко пача върху D-Bus, така че версията върху D-Bus отново е пачната, но този път е пачната по различен начин. SOTA клиента е едно от общите неща между двете платформи. Той работи както на AGL, така и на Genie Developer Platform, така и в момента се разработва версия, която да е съвместена с всякакви градени устройства. Отново имаме Wayland и Westman. И отново юзер интерфейсът е написан на QtQML. Юзер интерфейсът е напълно различен, той вече е в Netscape Mode. Отново тук идеята е, че ако някой автомобил производител произвежда устройство за пазара, се очаква, че той ще си напише собствен интерфейс, който може дори да не е на QtQML. Като това, което е доставено, просто за демонстрация. Една от важните, макар и древни разлики на първ поглед, между AGL и Genie Developer Platform в горният презентационен слой на дистрибуцията е версията на Qt, която се ползва. AGL използва версия на Qt 5.7, докато Genie Developer Platform все още е с версия 5.6 и сега се обсъжда как да преминат на следващата версия. Нямат никакви технически проблеми за преминаване на следващата версия, даже напротив, е по-лесно от техническа гледна точка да се използва 5.7 или по-нова версия. Проблемът идва от това, че Qt като софтуер промени своите лицензии и премина от GPL версия 2 на GPL версия 3 в Qt 5.7. И заради политически въпроси, които са често срещани, когато има индустриални проекти, все още Genie Developer Platform е с Qt 5.6. Надявам се, че в близко време ще бъде намерен правилният начин да се премине към версия Qt 5.7. Политическият проблем е, че не е достатъчно добре ясна процедурата, при която компания може да вземе софтуер, който има нещо под лиценз на GPL версия 3 и да премине към комерциален лиценз. Qt е достъпен както пред GPL версия 3 лиценз, така и с комерциален лиценз. И повечето от компаниите предпочитат да го закупуват, но политиката на Qt е такава, че там пък се закупува за работно място на програмист и настава голяма суматока, как така не сега взимате един от дистрибуции, изведнъж искате да смените част от лицензии само за Qt приложението, след като те вече съществуват. Но в Open Source трябва да имат винаги един едно ум и за такива политически въпроси. Като структура, Genie Development Platform е по-различно съставено спрямо AGL. Отново имаме POP, която е референтна дистрибуция на Yocto проекта. Отново има POP за своя дистрибуция, необходими за интеграция с хардуера, за което тя върви. Но особеното е, че част от нещата са отделени в така наречения Genie Baseline, която е базовата част от дистрибуцията. И тук започват доста особености. Genie дава стандарт. Тоест, за да може да наречете даден продукт Genie или че използва Genie Developer Platform, вие трябва да изпълните редица условия. Като част от условията са да използвате конкретни версии на софтуера. И именно тези конкретни версии на софтуера, които съвпадат с конкретния релиз на Genie Baseline, попадат в един meta-layer, meta-IDI. И тук ако искате да контрибютвате код към Genie Developer Platform, става най-интересното. Има различни компании, се грижат за Meta IDI и за останалата част от дистрибуцията. В този начин, ако искате да апдейтнете нещо в Meta IDI, трябва първо да се убедите, че Genie сертифицира тази версия на софтуера, която искате да апдейтнете.
А ако искате да добавите нов софтуер, тогава е още по-голям проблем, тъй като трябва да имате пълната сертификация на жени и това да стане жени по това софтуер. Като програмист за мен това е досадно. По друга гледна точка, за индустриални цели може би има своята правилна основа. Повече от нещата идват в другите по-горните слоеве, където по-лесно може да се предвиди въпроса. Това, което е важно да се каже, е, че за разлика, както за NGO, така и за Genie Development Platform, за разлика от масовите open source проекти, където има някой, който е имал добра идея, имал ентусиазма да го направи, има community, има contributor, които стават менеджери на базата на това, което те са направили през годините. Тъй като това са индустриални дистрибуции, мейнтейнерите се назначават. И за това може да се стигне до случая, който има назначен мейнтейнер, който няма предишен опит с платформата. А в случая на жени се получава така, че една компания се грижи за мета IDI, а отделна компания за кода, който се намира в останалите слоеве. Това са йоко условията в Genie Development Platform. Това е бейслайна, с който говорихме мета IDI, а всичко останало, което искате да вкарате дистрибуцията на нея, сертификацията на Genie, попада в мета Genie Development. Тук това са устройствата, които се поддържат от Genie Development Platform. Списъкът е малко по-кратък, но като цяло устройствата са аналогични. Отново са Renesas, които са важни за автомобилната индустрия. Отново имаме платки с Intel процесори, както е MinoBoard Max и Turbo. MinoBoard Max е по-стария модел, най-новият е Turbo. Raspberry Pi 2 и 3. Хубавото е, че има доста общи неща между двете платформи. Може лесно да се мигрира един код от едната платформа към другата и да се обменя опит. Искам да кажа няколко думи за SOTA проекта. Идеята е, че това е open source проект, който се грижи за това софтуер на всички тези градени устройства, тъй като в крайна сметка от инженерна гледна точка автомобилите са, IVI системите в автомобилите са просто градени устройства. SOTA проекта има амбициозната задача да осигури менеджмент, т.е. управление, сваляне и инсталация на софтуерни пакети в градени устройства. На пръв поглед решението за такъв тип инсталация е да се ползва пакетен менеджер, така както го ползват Debian, Ubuntu, SAP-пакет или нещо подобно. Но всъщност градените устройства са доста специфични, тъй като те може да работят на батерия, важно е в кой момент се прави апдейта, очевидно не е, ако е превозно средство, не е приемливо да се наложи човек да спре да се движи, за да бъде извършен апдейт, да бъде направен рестарт. Също така е важен трафикът на данни, който се предава за апдейта, за градените устройства и за автомобилите. Е важно той да е колкото се може по-малък, защото не винаги има достатъчно добро покритие, така че да има 3G връзка и да се издърпа апдейт. Затова в интеграцията на SOTA проекта беше взето решение да се използва един open source проект OS3, който е така наречения гид за файлови системи. OS3 е разработен и се използва при девелопмента на GNOME. Т.е. това е проект, който е направен със смисъл за десктоп приложенията, но се оказа, че е доста полезен и за градени устройства. GNOME Continuous проекта използва OS3, за да може да деплоева различните версии на процеса тестване. В AGL и Genie Development Platform се извършва в момента интеграция на OS3 механизма, така че да може SOTA софтуера, който първоначално беше написан на програмния език Rust, в момента се пренаписва на C++, тъй като Rust, макар и много интересен и хубав програмен език, е доста сложен за интеграция на градени устройства, които имат ограничени ресурси. Докато C и C++ са доста по-прости за прокарване и имат по-малко dependency. SOTA проекта решава какви апдейти трябва да бъдат свалени на устройството, а OS3 от своя гледна точка се стреми да свали съдържанието на тези апдейти и да ги инсталира на файловата система на устройството,
Хубавото е, че за разлика от повечето системи за Software over the Air апдейти на едното устройство, където има два partition, т.е. имате partition A и B, на първия partition работи файловата система, от която е заредена RootFS, системата, от която е заредена дистрибуцията. На втория partition се сваля новият софтуер и след това при рестарт се почва работа от втория partition. Това е най-простият механизъм и най-често срещаният. Недостатъците при него са, че по този начин имате двойна памет, т.е. имате разхищение на памет, трябва да имате два идентични партишена. И другото е разхищение на трафика на данни, тъй като трябва да свалите голямо множество данни. OS3 решава този проблем, има само една файлова система. Както правите git commit-и, по същия начин OS3 прави commit-и на файловата система и се сваля само diff-а, т.е. на разликите между двете файлови системи. Именно за това OS3 има доста по-сложна интеграция, но за сметка на това добър перформанс и в AGL и в Engine Development проекта беше взето решение да се интегрира това решение за апдейти. Надявам се, че не съм ви отечил съвсем още един-два слайда. Тук да ви покажа, ако решите да изпробвате проекта или да станете част от тези проекти, като добавите код или просто редактирате вики статии, какво предлагат проектите. Макар и да са много еднакви, като компоненти, които се срещат в двата проекта, то начинът за контрибютване на код е доста различен. И двата проекта използват, разбира се, Git, за да Git репозиторите да съхраняват кода. Но тъй като този тип проекти имат множество гитове, много гит репозиторите, е необходимо по някакъв начин тези гит репозиторите да бъдат обединени и да могат да се ползват атомарно заедно. AGL решава този проблем с инструмента от Google Repo, който се ползва и за Android. Всички нови пачове, които идват, за да бъдат вкарани в дистрибуцията, минават през GERI. GERI е система за код ревюта, където тя е изградена на нива, така че има хора, които могат да контрибютват пачове, други, които могат да гласуват за тях, и мейнтейнери, които на базата на получените плюс и минус гласове и, разбира се, собственото си мнение, преценяват дали да мърчат пач. В този смисъл GERI е доста добра, за да се направи не само open source, но и open governance, т.е. свободно управление на проекта и да може множество хора от най-различни компании или просто любители да кажат своето мнение при взимане на решение дали дадено нещо да влезе или да излезе от дистрибуция. Jenkins е добре познат софтуер, който се ползва за Continuous Integration и в AGL има важна роля, за да може да се изтества всеки един от пачовете, преди да бъде вършен. Има и Wiki страница, която звучи стандартно. AGL използва Docker. GDB е почти същото, но не съвсем. Използва се отново Git. В случая управлението на множеството Git репозитори е решено като просто има допълнително Git репозитори, в което има Git субмодули, като субмодулите представляват отделните репозиторията, най-вече за метаслоевете, които видяхте като част от YourTalk на Embedded структурата на GDB Platform. Допреди година пачовете в GDB Development Platform бяха приемани през git send email командите. Т.е. някой се събскрайва до мейлинг листата, прави си пач и го пуска в мейлинг листата, но след това беше взето решение да бъде сменен този механизъм и в момента той е съвсем прост и добре познат на всички. Това са GitHub pull request-овете. Така че ако някой иска да направи промяна в GDB Development Platform, просто му трябва там от GitHub и да следва добре познатата процедура за генериране на GitHub pull request. За разлика от Jenkins, който се използваше в AGL, GDB Development Platform използва друг инструмент за Continuous Integration, който се казва GoCD. Jira е общото между двата проекта, бъг тракинг се извършва с Jira. И пак има Wiki, но Wiki синтаксисът е малко по-различен, тъй като се използва Wiki от Atlassian, който се казва Atlassian. Спомена, че се използва съответно Qt 5.7 и 5.6. Имате ли планове за пример на Qt 5.8, който в последно време доста добре започна да се справя с вела компютърните интерфейси? Да, абсолютно.
В общи линии, преминавах на по-горна версия на Крит, от техническа гледна точка, ако се абстрахирам от политически проблеми, зависи от циклите на нови релизи на Йокто проекта. Тъй като на всеки 6 месеца Йокто излиза с нова версия и идеята е, че всеки един от тези слоеве би трябва да се съвместим с тази версия. Слоят за Крит е MetaCube 5. Съответно, при следващия релиз на MetaCube 5, който е с 5.8, а той вече може би излезе, като в момента тъкът миграцията на новия релиз на Йокто проекта, ще бъде, поне AGL ще премине на тази версия на Qt. Предполагам, че Engineering Development Platform в един момент ще бъде принуден да го направи, защото иначе се стига до Dependency Hell, когато трябва да се поддържа една нова версия на всички пакети, с изключение на Qt. Мариан, това, което обясни в неговата презентация с проблемите с различните версии на библиотеките, е напълно валидно за този случай. Надявам се, че успея да го стана. Да, Марш? Работи си вкъщи да се закачиш нещо към едно разбирането на управлението на това нещо. Прави да го вече. Да, по принцип така периферия няма проблем да се закача. В общи ли, в случая на Raspberry Pi, всички интерфейси, които са налични на 40-те бина на Raspberry Pi, могат да бъдат достъпани от AGL. Няма някаква съществена разлика спрямо това, което се случва, когато човек използва Raspberry дистрибуцията, но изисква малко повече усилия, тъй като ако човек си вземе един Raspberry Pi, запише си Raspberry, който е дефолтният имидж от Raspberry Pi фундацията за тази платка, то тогава има удобното услуга Apt-get install, това, което трябва, докато в случая с Yocto, човек трябва да се погрижи да си билне пакета или да си запише нов имидж, или чрез тяхният package manager, който бе, както се казваше Smart, да се погрижи да си инсталира. Така че да, съвместими са, периферията може да се използва, просто човек трябва да има предвид за това още в момента, в който си билне пакета на дистрибуцията. Да? Има ли подлъжка за обидините си? Може да си пак колата да го видим по-право. Малко по-голяма периферия, свърши. Това е най-често срещаният въпрос. Аз бях да говоря си миналия уикенд на штанда на AGL на Potsdam и мисля, че нямаше човек, който дойде и да не пита този въпрос. За съжаление, няма такава възможност. Без това няма. За кого пишат? И аз това се запитах. За кого правят? За индустрията. Някой ползва за спорта. Защо го ползваш, ако нямаш опит? Тук има конфликт на интереси, защото хората като нас имат интерес да вземат това нещо и да си го сложат колата да го пробват, т.е. да си свърши някаква работа. Автомобил производителите гледат на това като пазарна възможност, защото те искат да продават повече коли. Съответно, те искат да разработят една система, която да е на 90% готова, да я вземат на готова, да сложат 10% от себе си и това нещо да го интегрират в колите си, които ще излезе на пазара. Сега последно чух, че след 2 години трябва да има пазара, защото чух преди 3 години. Как трябва да се интегрира това нещо с кола? Тоест, какъв е интерфейса, който има Торлинг с кола после? Разбери, и девелопмент бот вътре в колата. Не, разбери, има някаква платка. Ама с тази платка как се назва към компютрите в колата? Сега примерно за Raspberry Pi, колата се вместима с OBD2 интерфейса, има някакви шапки, които аз съм пробвала. Смисъл една колата за Raspberry Pi, които имат CAN bus и този CAN bus вече може да се интегрира. Но следващия проблем, който идва е с тези HMI интерфейси, които са доста красиви и доста приятни, но те не са функционални, те са на ниво демо. Да, те не считаят какво е колата отдолу. Да, така че човек тогава ще трябва да извърши доста усилия, за да може това красиво, този красив юзер интерфейс да бъде свързан с хардуера, който е сложен като Adam Platform на Raspberry Pi и Raspberry Pi. Честно казвам, се надявам, че на базата на обратната връзка, която в случая Linux Foundation получава за AGL, от много хора, които се интересуват да направят това нещо и си мечтаят да имат в автомобила си Linux дистрибуция, която да могат да пипнат. Се надявам, че това ще бъде върнато по-голямо внимание, за да може да се направи не просто Proof of Concept демо за автомобилната индустрия, но също така и за хора родители като нас, които искат да си сложат това нещо. Също сложат да си на други. Последните две години на Foss Dem се говори, че в
инженери ще служат много дистикшени, за да не може само да си шипне спирачките по 100 км в час и разни такива неща. Фест да искаш, нали, защото съм написал код скрипт. Сега това е, че е много специфичен проблем. Наистина имаше много такива презентации. Тази година имаше едночасова презентация на тема security, какво ще става в механизмите за сигурност в HDL. Трудно ме репрезентирам, тъй като аз не съм експерт в тази област. Но сега тук е момента, когато се появят устройства на пазара с тази дистрибуция. Трябва да се прецени дали автоматични производители въобще ще бъдат достъп до тези интерфейси. Тъй като замисъл, тези дистрибуции първо трябва да обслужват индивидуални потребности. Use case, което означава да човек да види в колата си, да може да почете някакви новини или има hotspot, на който да си може телефона да подходи. Относно over-the-air апдейтите, може ако пропадне апдейта, са ролбек ли се нещо или то се усеща и се продължава апдейта? Зависи на какъв етап пропадне апдейта. Ако да бъде свален апдейта, трябва да се инсталира. Ако се бъде свален успешно, но поради някаква причина апдейта не бъде успешно сложен върху устройството, то тогава се прави ролбек и OS не има този функция. Тоест да се сеща до къде сте го знак, кога да завърши проблем. Идеята е, че е направен апдейт, този апдейт е неуспешен и тогава се прави ролбек към предишен, към OS3. Концепцията на OS3, макар и имплементацията да е различна, е да бъде направен Git за файлови системи. Така че както има Git с голям шал идентификатор, по същия начин OS3 има такива идентификатори, за да може да се връща назад или напред в апдейт. Интересното е, че фирмата, която се грижи за SOTA проекта, която го разработва, тя е нашата фирма ATS Advanced Telematic Systems. И всъщност фирмата, за която така работа, консултира тази фирма в разработката на продукта. Видя, че има голям интерес към такива over-the-air апдейти и в момента разработва един слой, който се казва Meta Update, който не е за автомобилния сектор, не е за всякакви отделени устройства, така че човек да може да го ползва за най-различни устройства, било то в Home Automation или в каквато да е друга организация. Самия проект е open source, тъй като бизнесът на фирмата е за предоставяне на решение в клауд. Това, което става на идеята устройството, е open source. Други въпроси? Благодаря, имам за внимание. Сега ще чета кухнята, който е в дата на тераста, може вече и вкарва, може би.